Здравейте, пътешественици! Днес клуба за ваканции ви поздравява от черноморския град Созопол. Ще разберете за забележителности на града и местата, които си заслужава да посетите. Вижте! Черноморският град Созопол е разположен на няколко малки полуострова в южната част на Бургаския залив. Созопол е наследник на гръцката колония Аполония и един от най-старите български градове. Созопол се дели на стара и нова част, и двете са красиви и подходящи за дълги разходки. Старият град носи полъх от миналото заради кълдарамените си улички и старите къщи. В новата част на града са разположени повечето хотели, къщи за гости, заведения за хранене и забавления. Какво привлича туристите? Културно-историческо минало, архитектура и, разбира се, плажовете. Ако сте решили да се отдадете на почивка в един от най-посещаваните градове на българското Черноморие, имате и няколко варианта за плаж. В Созопол може да посетите два плажа – Централния и Харманите. Централният плаж на Созопол се намира в старата част на града и е един от най-оживените плажове през сезона. Плаж Харманите е южната плажна ивица на Созопол, разположена в новата част на града, като по ивицата се срещат пясъчни дюни. За туристите се предлагат много морски атракции и забавления. Около плажовете е пълно с заведения, където може да похапнете или да се разкладите с попитие. За любителите на морски спортове също има голям избор от забавления. Разходка с лодка, джет, риболов, плажен волейбол и много други. С екстремните си спортове е известен и плажа Златна рибка, любим на много сърфисти. Златна рибка е наричан още Royal Beach заради финния си пясък и плитък бряг. Недалеч от града са и плажовете на къмпингите Градина, Каваци, Веселие и Смокиня. Плаж Каваци се намира на 3 км южно от Созопол, като плажната ивица е дълга и широка, разположена между два носа. Скалите, които са в началото и в края на плажа, са предпочитано място за любителите на подводни атракции. Лодка ще ви е необходима за още една от забележителностите около Созопол. Островът Свети Иван е най-големият остров на българското Черноморие, където ще откриете останките на манастира Свети Йоан Кръстител. Ежедневно до острова пътуват лодки, които водят туристите на разходка или на пикник. Интересно за острова е, че е обиталище на над 70 вида птици, които летят на метри от вас. През 70-те години на миналия век стария град е превърнат в архитектурен и археологически резерват Старинен Созопол. От 18 и 19 век са запазени църкви и множество къщи от дърво и камък, създаващи архитектурния облик на днешния Созопол. Старинните икони и дървени иконостаси представляват най-добрите постижения на художествените занаяти от онова време. Неслучайно изкуството става притегателна сила за много посетители на града. Ежегодно в Созопол се провеждат празници на изкуствата Аполония и музите. Фестивалите включват театър, музика, литература, кино, балет, пластични изкуства, архитектура и детска програма. От клуб за ваканции ви пожелаваме приятна почивка, а ви очаквайте следващото ни видео от Приморско.